Здрасти, приятели! Включвам се днес с един веловлог. Така, няма как да се познаем на къде отивам, но най-вероятно сте видели от заглавието. Ще се кача до Хамамбър, горе до паметника. Днес това видео е породено поради една лоша новина. Най-вероятно сте видели от заглавието. Става въпрос за кражба на моя велосипед. Но тази история ще ви я разкажа, когато се кача горе. Защото сега съм не малко задъхан и за да може, нали, да бъде по-нормално разказана историята, не да се задъхвам и да не може да се разкаже както трябва. От тук догоре не знам колко километра, но не е много. Един от първите ми веловлогове беше тук. Ако не сте го гледали, ей тук горе ще ви излезне в горен десен ъгъл. Тогава още бях с старата камера. Вече си за първа скорост. Тук като километри не е много, обаче надморската височина се качва изведнъж и затова е така стръмно. Тако малко тренинг, че крака съм правил преди 2 дни, да може, тако ме отпусна между другото мускулната треска, да може да продължавам с напомпването. Знаете ли какво се седих между другото, докато идвам назад? Понеже знам, че е кратко разстоянието, не съм се взел вода. Това е кофти, ама ще я преживея този проблем. Тук между другото, когато са зимни дни и есенни, обичам да бягам по това шосе. От другата страна има маршрут, който е единствено и само с стъпала. Много добре е направен между другото, с плочки. Даже наскоро, ето тук даже се вижда, хората са направили и беседка, и лампа. Така че има място за отдих. А, и чешма има, което е супер. На връщане може да пие малко вода, ако хептен прижеднея. Не знам, приятели, дали чувате градския часовник. 12 часа на обяд. Така, приятели, стигнах доста бързо догоре. За, не знам, няма и 5-6 минутки. Явно съм в прекалено добра форма и дадах малко газ нагоре. Като спрях видеото за малко и се качих адски бързо наистина. Предполагам този район, ако сте гледали моите предишни видеа, ви е познат, но пак ще ви го покажа. Това се казва местност Хамамбър. Тук е паметника на руснаците. Паметник за освобождението на България от 878 до 877 до 878. Така. Това са имената на всички, които са се борили. Тук отзад, между другото, направиха много хубави беседки. И в далечината се виждат лостовете, тези, които са тук.
на които аз често тренирам. Общо взето, това е. Има уникална гледка към Карандила. Виждат се всички хубави върхове на Карандила, Българка, Кутелка, Чаталките двете и кулата на Карандила. Ще така, приятели. Така, приятели, време е да ви разкажа цялата история с този велосипед. Какво се случи и общо взето какво преживях аз. Първо да започна от там, че знаете, че съм фен на спорта. И поради това ходя с велосипеда на работа. Естествено в хубавите дни, когато не вали. Така, един ден преди да отида на работа, си спрях велосипеда в входа, където живея аз, за да може, нали, с идеята да го взема от входа и направо да се придвижа към работа. Сутринта беше абсолютно обичайна. Ставам сутринта, подготвих се за работа, оправих се, слизам във входа и какво да видя? Отначало не можах да разбера, между другото, какво се случва. Защото тръгнах да отварям велосипеда. Той е с ключ, съответно с заключалка от тези металните веришки. Пъхам ключа, не се получава. Пъхам втори път, пак не се получава. Явно нещо, помислих си, че патрона заяжда. После погледнах, гледам въжето, което е това металното, отгоре гумената облицовка е скъсана и въжето е закъсано. И после като поразгледах малко по-обстойно какво става в хода, видях капки кръв на земята и разбрах, че велосипеда ми щеше да бъде взет, но за щастие крадеца се е порязал явно, поне така се мисля, и не е успял да вземе велосипеда. Предишната ми заключалка беше от тези стандартните, които са тънките. Реално може да се отрежи с абсолютно всяка такива клещи, които са за тел. Така че беше закъсан този металния синджир, който е. Но велосипеда си беше абсолютно непокътнат. Понеже, за да не закъсня за работа, набързичко всичко взех в мен и отидах на работа. Хубавото в цялата ситуация е, че има няколко камери, съответно и на магазин, съответно и на един комшия, който гледа към входа. Пригледах камерите, видях, че човека влиза, но съответно беше тъмно, с тъмни дрехи. Нали мога да го разпозная, но може би само по походка, ако го видя. Какво решение взех? Между другото, започнах да търся много неща в интернет. GPS за коляло, тези, които са по-скъпите катинари. То не катинари, ми те са едни такива шини. По 150, по 200 лева, по 200 и кусур лева. И в крайна сметка стигнах до извода, защото ходих и до няколко веломагазина, които съответно хората ги познавам. И, нали, разминихме общо взето теории и идеи с тях и стигнах до заключението, че както каза единият от магазинерите там, колкото и сигурна заключалка да купиш, винаги, ако това колело е набелязано да се открадне, винаги ще се открадне. Тоест, може да не се среже. Нали, той ми обяснява, че повечето, нали, тези скъпите заключалки, понеже са много трудни за рязане,
и понеже, нали, примерно, ако се използва флекс, че се дигне много шум, замразяват ги и после ги разбиват. Така че не знам да ви кажа честно, гледах много теории, гледах и в YouTube доста видеа, но в крайна сметка няма да се затурмозява мозъка. И съм си взел нова заключалка, от не много скъпа, не от най-ефтините, от които имах, така че някакво средно положение. И единственото решение според мен на въпроса е да не остава този велосипед без надзор за дълъг период от време. Винаги да се заключва или в гаража, нали, да се оставя, или ако се заключва да не бъде за дълго време, или другия вариант е да се го прибирам в къщи. Това е според мен, защото по-добро решение от това няма, отколкото, нали, пак да се оставя колелото в хода, пак някой да отвори входа или примерно да се случи нещо и, както се каза, може през дена пак да го вземе. Така че имал съм адски големия късмет и наистина съм адски щастлив. Сега ще ви покажа, приятели, какво си взех. Така, да ви покажа. Значи, заключващото ми устройство представлява и това. На марката Force. Между другото, тази марка съм доста доволен, защото кормилото ми е на Force и е много яко. Какво представлява? Пак е метално, не че не може да се отреже, може естествено да се отреже, но просто е доста по-дебело от стандартните, с секретен патрон, който се затваря. Така че, общо взето, това е историята, която исках да ви разкажа. Това е нещо, което преживях. Адски много, между другото, се запалих, наистина. Но за щастие велосипедчето ми е тук. Крадеца, ако гледа това видео, мога да му кажа, че със сигурност ще се срещнем. Рано или късно. Така че трябва да се пази доста. Така, приятели, време е да се пускам надолу, че виждам, че времето ме притиска. Няма да минавам по черния път, ще го оставя за друг път. Приятели, може да видите колко бързо слезнах, за няма сигурно и минутка. Разстоянието наистина не е дълго. Надявам се да ви е харесал този клип. Ако е така, ударете ми по един лайк, за да ме подкрепите. Може да се абонирате за канала. Знаете, качвам спортни видеа на почти всякаква тематика. Ами, това ще бъде от мен за днес, приятели. Аз ви казвам чао и може да очаквате следващото видео след няколко дни.